Проба. Това е радиосигнал от бъдещето. Годината е 2017. Слушай внимателно. Срещане на форума за популярна наука беше страшно важна. За теб това още не се е случило, но от огромно значение да се запознаем там. Времето, съзнанието, еволюцията не са това, което си мислехме. Сега няма как да го разбереш, но точно ти можеш да разплетеш мистерията. Бъдещето зависи от дяволите. Идват. Няма време. Запомни. Форумът Рацио в Младежки театър на 27 април 2013 година. Най-важното е...